Здравейте всички, аз съм Пламнито. Днес е един много специален ден, защото ще ви говоря за крафтърския куфар на Crafters Companion. Това, което виждате в момента, е дъската за картички и кутии. Crafters Companion Top Score Multiboard. Това е моята дъска, която аз имам и която за мен е най-практичната част от целият този куфар. Самият куфар е доста ефектен, доста големи възможности има в него, с няколко дъски, с дори тримери има в него, има уред за връзване на панделки и специална дъска за изработване на пликове. Разбира се, всички тези неща са безполезни за мен и това, което използвам аз, е точно тази Top Score Multiboard. Днес ще ви поговоря малко повече за нея. Защо се случва това? Защото, разбира се, събитието, първата годинка на блога на картишоците. Скъпи картишоци, честит рожден ден! Това, което ще направя днес, е подарък за вас, за да ви зарадвам и надявам се да бъда полезна на поне тези, които сега прохождат в картичко правенето. Така, на цената на целия куфар Crafters Companion аз имам тази дъска Top Score Multiboard с инструмента за биговане и очертаване, който малко по-късно ще видите как използвам. Това е предната част на дъската, това е частта за правене на картички. Ето тук има обяснения, които малко по-късно ще ви покажа. А това е обратната страна на дъската, която се използва за правене на кутии. Ето тук също в двата ъгъла има надписи, които по-късно ще ви покажа. Продължавам нататък. Разбира се, тримера. Моят е на X-Cut, има различни марки. Аз този успях да си взема. За мен е полезен, защото има разграфени две скали в сантиметри и в инчове. Когато гледаме клипчета, които са на английски, е много объркващо, защото те работят в инчове, а при нас мерната единица е сантиметри. Ето имаме две скали, двойни в горната част на тримера, линията за рязане също е в сантиметри и инчове. Тук по средата на дъската отново има две скали в инчове и сантиметри. Има такива скали и в тази дясна част на тримера и отново две скали в инчове и сантиметри в долната част. Тук се виждат едни бутончета, които когато натисна, извинявам се малко, че ми тръпти камерата, все още нямам стойка, и се отваря рамото, едното. Такова рамо има и в горната част. Ето. И това дава възможност да се използват до 32 см. По този начин този тример е много удобен за рязане на картони. Аз го използвам основно за рязане на картони и на мен ми е много полезен. Две ножчета, подвижни загоре и задолу. Линията е много подвижна, отваря се доста широко, за да може да влизат картоните. И изключително много полезен инструмент. Слагам го настрани. Малко се движа, няма значение. Продължавам нататък. Това е зелената подложка, самолекуваща подложка. Този размер е А4.
22 на 30 см, разграфени на половин и цял сантиметър. Тази дъска ми е много полезна, особено при рязане на дизайнерски хартии. Дизайнерските хартии ги режа на тази дъска, защото ако чертая с молив линии, по които да режа, те остават върху хартията и после, ако използвам гума, се изтърква горния слой на хартията. Тук виждате едно малко зелено триъгълниче, то е също в инчове и сантиметри. Както се досещате, аз отдавна не ги използвам тези разграфени страни, защото е изтрит. Може би този триъгълник го имам от повече от 15 години, но ми е много полезен и много си го пазя, защото е много подходящ за чертане на диагонали и на прави ъгли, разбира се. И основно за това го използвам. Тук са двете ми линии. Едната, както виждате, ето тази, е разграфена в сантиметри, много нарязана. Ето тук се вижда една резка от макетното ножче. И другата линия е в инчове и сантиметри. Както се вижда, сантиметрите вървят на една страна, инчовете на друга страна. И затова, ако искам да измеря колко сантиметра са, например 5 инча, правя ето това нещо. Върху инчовете слагам оранжевата линия, тя е прозрачна и мога да видя, че 5 инча са 12 см и 6-7 мм. Затова използвам двете линии и двете са ми много полезни. Продължавам нататък. Споменах за чертането. Разбира се, използвам съвсем обикновен черен молив. Той ми е много полезен. Използвам и бял молив, който е за тъмните картони, за да се виждат белязките. Това е една съвсем обикновена ножица за шивачи. В моята професия аз я използвам много, но тази е специално за правенето на картички. На работа имам друга ножица. Клъцка за рязане на ъгълчета е много полезна. Също я използвам и за рязане на лентичките за пилинг. Ето го скалпела ми. С този скалпел режа върху дъската и нямам абсолютно никакъв проблем с изрязването, като за скалпела използвам ето тази сивата линия и се получават прави разрези. Още малко нататък. Това са двата инструмента за биговане, които използвам за прегъване доста често, и един инструмент, който е също професионално използвам, но не толкова често, колкото при правенето на картички. Той се казва резец и ние го използвам за прегъване на картони, за биговане на картони по-точно, защото когато направя линия с него, се получават едни точици. И така, скъпи картишоци, преминаваме към TopScore от Multiboard на крафт куфара на Crafters Companion. Във всички клипчета, които съм гледала, първото основно нещо, което казват, е, че това е правилното положение на дъската в този вариант. Така както я поставяте, за мен е направо невъзможно да работя. Единственото, което мога да направя, е да прочета в нормален вид надписите, които са направени тук за отбелязване на всяка отбелязка. Ето тук се вижда
gatefold A5, gatefold A4, trifold A4, half-fold A5, 5-inch square fold, half-fold А4. На английско говорящите това им говори много. За тези, които прохождат в английския, им звучи като на китайски, абсолютно неразбираемо. В последствие аз ще ви обясня кое точно какво означава. И така, за да започна да работя, аз обръщам дъската в това положение. Тук виждате едни малки стикерчета, на които има цифрички, с които аз съм отбелязала ширината на тези пространства. Ето тук имам 2 см. От тази линия до тази имам 3 см. От тази линия до тази имам 2,5. Тук имам 5 мм, което означава, че тези две линии общо правят 3 см. Тези са по 2 см и тук имам от тази линия до края на дъската 3 см и половина. По принцип аз не работя много в сантиметри и мерни единици. Понякога ми е много трудно, когато някой ме попита какви са размерите и как да определя размерите. За мен всеки проект има различни размери, освен ако не използвам стандартните заготовки за картички, където там всичко е направено предварително, изрязано и биговано за прегъване. Аз се съобразявам с това каква дизайнерска хартия ще използвам, дали въобще ще използвам дизайнерска хартия, дали ще използвам бордюрни пънчове, дали ще използвам някакъв вид сгъвка. В крайна сметка вземам един картон и започвам да сгъвам според това за какво ще го използвам. Ако е кутийка, дали какво ще има в нея и според това, което ще има в нея, определям размерите на кутийката. Ако е плик, го определям според дължината, ширината и височината на картичката, ако в нея има квилинг елементи. Ако объркам нещо, вземам друг картон, а сбъркания картон го използвам следващ път за нещо друго или пък режа цветя и листа от него според цвета му. Така че няма страшно. И да объркате нещо, винаги може да го използвате за друг проект на принципа на всеки дефект, ефект. Обратната страна на дъската, в единия горния десен ъгъл има надпис Box Base, което означава основа на кутия, и тази първа белязка е с ширина 1,7 см. Следващите белязки са с ширина 1,5, всяка следваща с ширина 1,5, докато стигнем до долния ляв ъгъл, където има един надпис наопаки. Аз ще го обърна. На него пише Box Lid, което означава капак на кутията. Тук също имам ширина 1,5 см.